Тренировка за корем в домашни условия с тежест за всяка част на корема. Започваме с долната част. Взимате дъмбела или каквато тежест имате и може да използвате. Вдигате ето така с изпънати крака, събирате ги към гърдите. Изпъвате ги пак на 90 градуса, събирате. За напреднали, без да пускате долу краката на земята, за начинаещи, като изпънете, може да пускате долу и оттам към гърдите. 4 серии по 20 повторения. За странични, хващате тежестта, вдигате краката отново във въздуха за напреднале, настрани, наляво и надясно, но тук трика е да завъртате тялото в таза, цялото тяло, а не само ръцете наляво и надясно. Завъртате цялото тяло наляво, надясно. 4 по 10 повторения от всяка страна, краката са във въздуха, за начинаещи може на земята. Горна част на корема. Фащате дъмбела ето така. Ръцете са само стойки. От тук вдигате с корема. При всяко повторение издишаме, така съкращаваме корема максимално. 4 серии по 20 повторения. Накрая бонус упражнение може да завършите с планк. Опитвате се да задържите колкото можете. Целта е 1 минута.